Жатварски обичаи в България. Дните на жетва винаги са били едни от най-напрегнатите и същевременно най-благодатното време в живота на българина. Точно поради тази причина в повечето райони на България са държели жетвата да започне в така наречения чист ден, а именно това са дните понеделник и сряда. В източна Тракия някои села от Тракийската низина са смятали също, че така най-спорна, лесна и бърза е жътвата, ако тя бъде започната на новолуние. Само по себе си денят за жетва и самото отиване на жетва си е един своеобразен празник. Най-малкото, което всеки може да направи, е да облече сутринта една чиста или нова риза. Обичай е жатварите да измият ръцете си с кладенчова вода. Зажънването става от някоя напета мума, пъргава, която има и лека ръка и е обичана от хората в цялото село. Според вярванията това осигурявало лека и спорна жътва. Първите ръкойки младата жетварка хвърля далеч напред в нивата, за да потръгне леко и бързо жътвата. Жетвата нито е била лека, нито е била бърза. И ако нещо е разведрявало душата на прегънали снаги над житата хора, това е било удовлетворението от плода и жетварската песен, която се е носила из горещия въздух. Преди самата жетва, на много места се е извършвало погребение на паламидата. Това е един интересен обред против много жилавият и бързо разпространяващ се плевел. Този плевел е бил не само унищожител на реколтата, но и е много будлив и болезнен по време на самата жътва за хората, които я извършват. Още преди да се започне да се жъне, няколко девойки са отрязвали стръкове паламида, след това са ги занасяли отстрани на нивата, където са ги погребвали с тайни заклинания в изкопана предварително дупка. Първият ден от жътвата приключвал още по-светло и на мястото, до което са стигнали жетварките, са оставяли няколко ръкойки на кръст, за да спори работата до края на цялата жетва. Един обичай тръгва от Златна Добруджа и се прави почти в цяла България. Това е първият обичай в деня, в който е започвала жетвата. Обичаят с връзването на първия сноп житен клас. В повечето случаи в него се полагали най-едрите класове и затова снопът жито се е наричал от хората царят на нивата. Обикновено връзването на снопа се е случвало до края на деня и край него са се събирали всички жетвари. Особено е, че при неговото връзване са преплитали червен конец. След това царят на нивата е бил занасян и изправян в центъра на ужинатото стържище. В други области на България цар на нивата са наричали по-големите класове. Те са се различавали с това, че от един стрък са излизали по два или три класа. Мястото, където са намерени, е оставяно неужинато. Точно тези класове са били заравяни на мястото им в земята с цел да се съхрани плодородието и през идната година.